Здравейте на всички! Сега ще ви демонстрираме на живо с Калоян как да си направите смути или шейк от ягоди и банани и сок от ябълки. Здравейте от мен! Ето ги материалите за смутито, което ще направим: ябълките, бананите и ягодите. Сега първо Стефи ще направи сок от ябълки, после сока от ябълки ще го смесим с ягодите и бананите и ще продължим натам. Направихме си вече сок от ябълки, с който ще разредим шейка от банани и ягоди, но ако вие нямате сухоизтисквачка, съвсем спокойно може да разредите шейка и с вода и да не използвате сок от ябълки. Драги приятели, отново е мой ред да ви покажа. Ето това е сока от ябълки. Чрез него ще приемаме благостта на ябълките. Това са бананите и ще се свържим с слънцето по най-топлите места на нашата планета. Ето тук при нас, пред мен, има едни ягоди. Това са съставките за този шейк, който аз вчера опитам. До тогава бях чел в сайта на Стефи, обаче само четеш, виждаш. Та се радвам, че днес така имаме възможност да го направим с нея заедно и да го пробваме отново и отново. Той е такъв, че може човек да го пробва отново и отново. Та сега премествам сока за сладки ягоди. И ягодите. Сега ще нарежа бананите и ягодите на едри парчета в блендера в каната. Този нов и мощен блендер има ли нужда да му се режат? Може да не се режат, но все пак на няколко голями съставки, няколко едри парчета. Красни ягоди. Какво се случва в блендера? Ето вече нарязахме ягодите и в шейкър каната има ягоди и банани, като много хубаво и много вкусно става, ако добавите едно-две обелени кивита в същата комбинация. И сега изсипваме сока от ябълки. Може да добавим малко вода по желание или вместо сок от ябълки, изцяло може да бъде с вода. Снимаш ли? Да. Добре. Така, сега започваме. Първо бавно. Този шейкър има скорост. Облешваме. И малко засилваме. Направихме шейка, ягоди, банани и сок от ябълки и малко вода. Всъщност това ще е нашата вечеря с Калоян. Мирише чудно!
вие да сте здрави, приятели.